Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Във връзка с празника Великден, от районна служба пожарна безопасност и защита на населението Сандански напомнят важни правила, които гражданите да спазват на този празник, за да се избегнат инциденти и пожари. Проверихме 31 обекта, като направихме и среща с архиерейско наместничество Сандански. На срещата дадохме указания за спазване на правилата за пожарна безопасност по време на празника, които се изразяват най-вече в следното, да се осигурят условия за успешна евакуация, т.е. нали, вратите да се държат отключени, отворени и да не се съхраняват материали, които да затрудняват безопасната евакуация и съответно обърнато внимание на създадените условия за пожарогасене. Оборудване. Това е оборудване на църквите с пожарогасители и тяхното техническо обслужване. Т.е. да са в изправно състояние. Какви насоки може да дадем и към хората? Какво трябва да знаят, когато ходят и за жив огън и по принцип на църква сега за празника? На този празник, разбира се, характерно е, че в църквите се струпват голям брой хора и кулминацията на празника е, когато в събота срещу неделя се пренася жив огън от църквите към вкъщи. Апела към хората е първо в самите църкви да се пазят, както се казва, един друг. Когато пренесат живи огън в къщи, трябва свещите да се поставят на негорими подложки и далече от горими материали и оборудване. Например, далече от шкафове, от пердета, на недостъпни места за деца и домашни любимци, защото ако една свещ бъде съборена, примерно дете или домашен любимец, може да се предизвика запалване, ако близо си има горим материал. Това са съветите към хората, а към църковните служители, освен това, което казах вече, давахме указания под самите свещници в църквите да поставят негорими ламарийни подложки и съответно те си създават организация, осигуряват си съдове с вода, които изгорелите вече свещи да ги хвърлят в тези съдове с вода. Иван Цветанов обърна отново внимание и на пожарите в сухи треви, които заради затоплянето на времето е възможно да зачестяват. През април месец до момента имаме 25 произшествия. 7 произшествия са в сухи треви и 4 са в горими отпадъци. Констатира се едно намаление на произшествията. Това най-вече го отдавам на факта, че времето беше дъждовно и съответно хората явно по-малко работят, нали, и съответно запалват сухи треви да си почистват имотите в, нали, полските и земеделските имоти. Но въпреки това, този дъжд ще предизвика, нали, порасване, така да го кажа, на сухата растителност, т.е. сухата растителност ще има по-голяма височина и когато дойдат летните периоди и когато няма дъжд, тази суха растителност като изсъхне и като възникне пожар, може да създаде по-голям периметър на произшествието и по-голяма площ. Затова апел е хората да не изгарят сухи треви и храсти и горими отпадъци. Последните години сигнали за възникнали пожари около Великден не са получавани в районна служба пожарна безопасност и защита на населението Сандански, но е важно всички да бъдем внимателни и да спазваме основните правила за пожарна безопасност. А за гостите на града напомнят да се запознават внимателно с евакуационния план на хотелите, за да са подготвени при евентуален инцидент. Стани наш абонат! Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.